Политическа партия Народното събрание, което да запознаят общинските съветници с някои Право положението на всички вас, господин председател, тъй като винаги съм добре прият в Общинския съвет в Волчи Дръм, който го оценявам. Изказването ми ще бъде в две насоки. Първата е свързана с проблемите, които имаме с предвидимостта на речните полета и тяхното почистване в няколко населени места на територията на община Волчи Дръм. След пролетното наводнение пуснах проверка пред басейнова дирекция на реките и речните полета на територията на община Волчи Дръм. Тя беше извършена в началото на юни месец и съобразно отговора, който получих, в Септемврийци и в Мокреш са открити проблеми с проводимостта на речните полета и са дадени предписания към общинската администрация. За съжаление, към настоящия момент не са изпълнени и речните полета не са почитани в границите, в урбанизираните граници на тези населени места. Освен това, поисках проверки от областната управа, бе назначена края на май месец междуведомствена комисия, която две проблемни участъци от речни легла на територията на община Волчи Дръм, говорим извън границите на населени места, е проверила, установила е съответни проблеми, съставила е протоколи, които съм изискал миналата седмица от областния управител и се налага да ги почистим. Защо? Защото наближава сезона на месените дъждове. Отново, не дай си Боже, ще има някое наводнение и после по-срапто отново ще търсим пари от държавата. А виждате, че единствените пари, които се получават, когато общината не обявява бедствено положение, са тези 1518 лева от Агенцията за социално подпомагане и в такива случаи не може да се искат и пари от Комисията по бедствия и аварии. Изисках справка за проектите, които са представени през тази година. Един проект за ремонт на моста на река Цибрица при село Разград за 1,5 милиона почти, но един проект за община Волчи Дръм. За сравнение, община Монтана 81 проекта тази година е пуснала. Сега дали ще ги добърт всички, въпрос на решение на Държавната комисия по бедствия и аварии. Аз ще ви оставя съответно един препис при господин председател на Общински съвет за познаване от общинските съветници, но всички вие знаете, че Общинския съвет има правомощие или да създаде временна комисия, или да възложи на кмета на общината, който днес присъства тук, да извърши съответните действия по почистване на проблемните речни полета, съобразно указанията от държавните органи. Аз съм пуснал нова проверка от басейнова дирекция, която предстои да бъде извършена до края на седмицата, последваща проверка на същите речни полета в същите населени места. Резултатите отново ще ги представя. Съответно, идеята е превантивно да направим нещата така, че да избегнем същите резултати, които имах на края на април, началото на май месец в Волчи Дръм, съответно и в община Бойчиновци, където има и същия проблем. Затова просто ви отварям призив, тъй като ние нямаме общински съветници тук, но все пак като орган на държавната власт ви моля превентивно да се вземе Общинския съвет да координира работата на общинската администрация, за което се че тук, да го направи това нещо преди октомври месец, защото или ще има нечистени полета, или в други случаи трябва да има санкции. Защо да стигаме до там? Санкции на длъжностните лица по закона за водите. Втората насока на моето изказване е свързана с лошите пътища в областта. Всички вие предполагам знаете, че няколко пъти съм пускал искания за ремонт на главния републикански път, който минава на територията на общините Яхино и Волчи Дръм. Това е номер 3818. Изключително лош път. Най-лошия път е в цялата област Монтана, а съответно и в цяла България. Видяхме, че е изкърпено поне от Монтана тук до Волчи Дръм само километър и половина една отсечка. Ако трябва да съм прецизен, километър и 900 на 9 измерих, но все още има проблемни участъци, изключително проблемни участъци, които се носят риск за живота и здравето. Разбира се, републикански път няма как общината да гарантира. Това е задача на АПИ, но пък общината може да е настоятелна заедно с съседната община Якимово. Защо? Защото се получава така. Днес съм получил един отговор от министъра на регионалното развитие, докато тук се чудим дали да искаме пари за ремонт на пътищата, които минават на територията на общината. В АПИ, която трябва да ви ги ремонтира, защото ви събира пари за винетки, са ми отговорили, че за миналата година са си раздали бонуси 9 милиона и 400 хиляди лева, за първите 6 месеца на тази година 4 милиона и 689 хиляди лева. 4 милиона и 700 хиляди лева за половин година, докато не отправяме искане.